А гледаш това видео, ти най-вероятно си видеоедитър, така че нека ти задам един въпрос. Ох, то мухлю пак ще се опитва да ми продаде някой курс. Не се тревожи, няма да се опитам да ти продавам нищо. Това, което искам да ти предложа днес е българска общност от видеоедитъри, без никакви месечни абонаменти, всичко е напълно безплатно. Целта на групата е просто да се подкрепяме взаимно. Ще си даваме съвети за всичко, това как да обработваме, дали то ще е било на After Effects, Premiere Pro или на DaVinci Resolve или даже CapCut. Няма никакво значение, освен ако не си на CapCut. Това беше просто шега. Даже и CapCut едиторите са добре дошли при нас. Ако всичко това ти звучи добре и не си нямаш желание да се развиваш като видеоедитор, си добре дошъл в нашата общност. За да влезете в общността, всичко, което трябва да направите е да ми пишете на лично. Няма значение дали ще е в Instagram, Twitter или TikTok. Просто ми пишете на лично, аз ще ви вкарам в групата. Чакаме се в Discord групата.